С колегите Валентина Войкова и Владимир Йончев. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодарим за поканата. Радвам се да ви видя. Да започнем първо с тази война между Пеевски и президента Радев, която се развихри през последните няколко дни. И преди ефир си говорихме с вас по темата и всъщност основният въпрос, който си зададохме взаимно и влязохме в анализи, които обаче прекратихме, за да кажем все пак на нашите зрители да не се преповтаряме, е дали тази дискусия, този словесен дебат ще породи наистина някакво разследване, някакви последици, проверки, влизане в президентството или нещо такова. По отношение на касичките, за които говори Пеевски, взаимно си казаха мистер Кеш и господин Магницки. Изобщо така на високо ниво комуникацията сблъсък, тече. Да. На високо ниво тече комуникацията. Кой да започне? Като дама. Ами, аз много се надявам тези престрелки да не останат за пореден път просто така непроверени, просто на думи, просто казани, защото ми се струва, че е крайно време институциите да започнат да си вършат работата, в смисъл разследващите органи, и бе политиците да не се случва така, че да си говорят безнаказано, просто и да си хвърлят някакви обвинения в пространството, които да разчитат на това, че обществото след 9 дни ще ги забрави. Хубаво е, когато се говорят такива неща, в крайна сметка да има някакви последствия, да има някакво решение, което да бъде публично оповестено. Поне така ми се иска. А пък вече дали реално ще се случи, е въпрос. Предстои да разберем. Според мен нищо в юридическия смисъл на думата няма да се получи и няма никой да започне проверка срещу Радев, защото той има имунитет от това, което се случи, когато предишният прокурор Гешев му прати проверка и тогава избухнаха протести. Но това, че Пеевски говори тези неща, не означава, че те не са верни. По-скоро бих казал, че с такива обръчи се огради Радев, че чак Пеевски му завидя. Защото там каква е корупцията, са легендарни разказите. Дали са верни или не са, никой не знае, но какви уреждачи са около президента и какви схеми въртат, се разказват легенди, които някакси изместиха. Те легенди, като че ли, те се разказват от години. Въпросът е, интересното е, защо сега, защо в този един момент, има ли тайминга някакво значение, защо точно Пеевски? Ако видим поведението на останалите играчи на политическата сцена... Борисов казва импичмент? Не, абсурд. Ами той е прав за импичмента. Това няма да доведе до нищо, тъй като самата процедура по импичмент е много сложна. Но ефекта, който се постигна, значи ако следим говоренето, Пеевски вдигна отново темата за Кеша в президентство и така нататък, кои обаче му пригласят, е много любопитно. Защото, ако наблюдаваме говоренето, ГЕРБ стоят доста така балансирано и встрани, не взимат рязко отношение по темата. ПП също, но Нинова се появи тук като играч, който поде темата. И къде и може да са отговорите на тези въпроси, които постави? Защо сега, между другото, паралелно тече сюжетната линия президентски политически проект 3 март? Точно така. Запазено е името. Не мисля, че това е някакъв плод на страхове от политическите партии. Просто ефекта, който виждаме е, че по този начин се провокира самия президент, който пък някак си слезе на нивото на това ниското, мръсното политическо говорене. Аз, ако му бях съветник, щях да му кажа, че не бива да влиза в този диалог, а просто да каже институции да си свършат работа. Аз бих добавил още нещо, че ти си такъв като хората, с които водиш битки. В смисъл, хората се определят... Легитимират се с какви хора водиш битки. Радев е на едно ниво с Пеевски. Той е на едно ниво като усещането за задкулисие, той е на едно ниво като усещането за корупция, той е на едно ниво с усещането за безпардонност
и за човек, който като снаряд лети напред или като конска паци, да го кажем. И общо заето от неговия авторитет, който беше преди време, абсолютно нищо не е останало. И тук въпросът е отзвука, негативният отзвук, за кого ще бъде всъщност? По-скоро за президента или за Пеевски? Истината другите... е, че целият този процес свали президента от пиедестала на президентската институция и го приземи директно на терена на мръсната политика. И аз не знам, имаше социологическо проучване тук съвсем наскоро. Резултатът е, че... Проучването на тренд, между другото, вчера показахме графиките, колеги, ако може да ги припомним, по отношение на доверието към президента. Да, което... Да, точно така. Доверието към президента намалява и според мен, тук любопитното е, че това проучване не е правено... Правено е преди скандала. Интересно би било какво ще се случи, ако се направи същото нещо след месец. Говоря конкретно прогнозата за рейтинга. Прогнозата каква е твоята прогноза? Ами, не искам да съм лош пророк, но според мен това ще се отрази върху имиджа на президента. Владо, ти какво мислиш? Имиджа на президента върви толкова надолу, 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 но той все още има някакъв имидж, някакъв заряд, около който е възможно на евроизборите... 36% доверие, ако не се лъже, като число от вчера. Значи, аз спомням, че Желю Желев имаше 87-89 доверие до края на мандата си. Тук не е такъв случай. Да, тук очевидно не е такъв случай. Струва ми се, че все още има достатъчно доверие около Радев, за да може около него да се сформира някакъв проект, който да вдигне листа за европейските избори и тя да се бори за повече от един депутат. И да влезем и в тази тема. Доколко това е реалистично наистина да се случи нов политически субект да излезе на политическия терен, че да вземе участие на евроизборите юни месец? Има скептицизъм от една страна, от друга страна. На мен това ми се вижда, честно казано, лишено от логика. Не ми се вярва, ако сега те първа стартира, много е важно, разбира се, кои имена ще влязат вътре, за да не се окажем в хипотезата, ще се борим срещу старото статукво с още по-старо статукво. Нали? Това ще е много любопитно. И според мен, чисто като време, няма достатъчно, така че да се стигне до наистина нов политически проект, който реално да осъществи нещо до времето на евроизборите. Около... В София проработи около Ваня Григорова тази сглобка. Значи, Ваня Григорова беше кандидат много повече на тия среди около президента, отколкото на самото БСП. Нинова с нежелание и дори не бих казал, я подкрепяше и изтърпяваше някакси. Но историята между Нинова и Радев е доста вече... Не, тя накрая... Не случайно казваш, че тя в момента заема позицията, нали, говори на страната на Пеевски един вид. Така... Нинова. Имаше нарочен брифинг с сигнали към служебните кабинети, които са подавани. Тоест, може ли да се преглътна тази богата история? Това беше също и за кметските, за кметските избори. Когато видяха, че иначе са много зле, а пък все пак имат някаква сглобка, която им е доста успешна, защото аз не съм убеден, че БСП, ако играе самостоятелно без подкрепата на Радев, ще вкара и един депутат. Тоест, политическият интерес доста... може да направи така, че може, да се прибере. Да, значи някаква обща сглобка между Радев и БСП може да вкара двама, може да вкара трима евродепутати, а пък ако играят по-отделно, най-вероятно няма да има нито един. Скептична съм към подобно, към подобна теория. Просто с оглед на... То е ясно, че в политиката няма врагове, има просто общи интереси, но пък тук трябва да вземаме предвид и психопрофилите на играчите. Имам предвид Нинова и Радев. Така че ми се вижда малко сложно това нещо. А заряд доколко би имал един такъв политически проект, президентски политически проект, няма да видим за първи път, ако разбира се се реализира. Но те се славят с не особена успеваемост на политическия терен, като електорално доверие. То е ясно, това вече е пробвано. Заряда е точно 4% на първите избори и под 4% на следващите. Пробвано е с Георги Първанов и АБВ, пробвано е с Стефан Янев, което на практика беше нещо подобно. Такъв проект на първите избори, на които се яви, ще вкара, ще мине бариерата на ръба и на следващите вече ще бъде под нея. Доколко тези 36% гледам монитора от среща положителна оценка към президента, на практика могат да се реализират в
този политически проект? Изобщо няма, според мен, никаква връзка между това одобрението конкретно към въпросната личност и неговата реализация на политическия терен. Няма никаква връзка, защото ако търсим подобен аналог, колко души са гласували за президента като такъв, това не значи, че те ще гласуват за политически проект по никакъв начин. Още повече, ако говорим за политически проект, който някак си ще бъде уж около кръга на президента, но той самия няма да участва. От него, да. И според мен изобщо не може да се търси подобна връзка, нали, тези проценти да отговарят по някакъв начин на някаква реална електорална подкрепа. Тези проценти също са много малко. Значи, Жедо Желев не падаше под 85. Петър Стоянов винаги имаше над 80. Агент Гоце имаше над 70 винаги. Между другото, всичките ни президенти никога не се е стигало. Президента институцията държи много. Самата институция. Точно така. Така че това е рекордно нисък рейтинг. Просто е... От кого може да вземе този проект? Чувам в студиото ми, като гостуват ваши колеги политически наблюдатели, наскоро чух, че всъщност този политически проект пък може да вземе остатък от БСП, да вземе от Левицата, може да вземе нещо и от Възраждане, от всички. Може да вземе. Аз не съм сигурен, че той ще играе и срещу тях, срещу всичките. Има някакъв... Процента на негласуващите също, които не ги виждаме. Процента на негласуващите няма какво да вземе. Значи, всичките там купринки и не знам какво си. Нали си представяте как тяхната морална чистота ще привлече негласуващите на изборите? Ще изпълни с ентусиазъм негласуващите. По-скоро ще прати още хора. Защото сега, ако има нещо... за което президент има късмет, че някакси, защото е президент, защото така по-встрани не се говори за кръга около него и всичките схеми, уреждачи, ходещи, говорещи. Сега, обръчи. По принцип, като говорим за какъвто и да било проект, трябва да са ясни няколко неща. Какви са целите, каква е идеологията, доколкото в днешното съвремие може да се говори за идеология. Това е идеологията на хората около президента. Кои ще са хората, кои ще са лицата, какви ще са посланията. Едно момченце, което идва с най... Това са много важни неща, когато говорим за какъвто и да било проект. Студията, нали? И той му основния. И другото нещо, което е хубаво така да си го кажем, е, че нещата от преди, когато се случи проекта на Стефан Янев и сега, са доста различни. Просто динамиката на живота, на политическия живот е много интензивна. И резултатът от всички тези сглобки, несглобки, коалиции, некоалиции, политически престрелки водят до това, че според мен избирателя като такъв все повече е апатичен. Мисъл, истински апатичен. Аз не знам кой трябва да дойде така, че да направи, да събере някакъв сериозен заряд и да изкара хората до урните, да гласуват за него. Не ми се вижда никак лесна тази работа, когато говорим за нов проект. Добре, и още нещо да обсъдим по темата, свързана с президента. Днес Димитър Стоянов пред BTV заяви, имаше предложение към президента в записа да бъде английска кралица. Само да кажа записа. Всъщност сочи се онзи запис от 22-а година на заседание на Демократична България с участието на Продължаваме промяната, който изтече през Радостин Василев, ако не се лъжи. Тогава той го извади този запис. И всъщност, понеже вчера се нищи през целия парламентарен ден въпроса, вие ли поканихте президента да участва в сглобката? Борисов каза, не, ама питайте се председателите на Продължаваме промяната, и те отрекоха. Оказва се, че всъщност поканата е била да бъде английската кралица президента. А в това има ли някаква предпоставка за развитие на сюжета? На сюжета, да. Значи по време на ГЕРБ се завърнаха по време на служебните правителства на президента, особено правителството на Гълъбдонев, когато много хора просто се внедриха, отново се влязаха в владенията. Така че сблъска между ГЕРБ и президента е повече за пред хората, отколкото реално. Въобще президента не е обграден от някакви много чисти хора, които идват от село труд и
изведнъж, нали, почват да правят хубави, хубави неща. Старите кримки са просто. Валя? Ами, не знам дали мога да се съглася изцяло с това, което казва Владо. Общо взето, т.е. въпросът ти беше, е ли възможно да е имало подобни някакви сувалки, както се твърди, от страна на политическите партии към президента. Нищо не е изключено. Нищо не е изключено. Не мога да кажа дали е точно така, но по-важно е общото усещане, защото общото усещане в обществото, което се създава от всичките тези политически говорения, е, че всичко се случва някакси непублично и задкулисно. Колкото и да си говорим за прозрачност, колкото и да си говорим за разни такива хубави неща, общото усещане, всичко се случва задкулисно, а просто за пред хората се говорят едни и други работи. И в този ред на мисли, последен въпрос, много кратък отговор ви моля, тъй като времето ни приключи. Ротацията предстои. Това е сигурно и ясно. Ще се минем през процедурата, подаване на оставка, ще се въртят мандатите. Там вече има спекулации по темата, че Румен Радев като президент може да бави така завъртането и връчването на първия мандат. Но февруари месец ще е динамичен, трябва да се договорят кой министър си тръгва да му правят оценка и кой го заменя. Вчера в ефира ни Румен Христов от СДС каза, че ако има политически кабинет, той вдига ръка. Да, и ще биха предложили министри. Точно след бихме предложили министри. Попитах го в кои министерства, като дадох пример с земеделието, тъй като и неговия политически път е минал оттам. Каза, да, земеделието, Стопанското министерство, икономиката в тази насока. Ще възникнат ли сблъсъци и разправи? Изобщо няма проблем в правителството. Големия проблем са регулаторите. Точно така. Там е по-голямата... Правителството може да стане жертва на напрежението, което има около избора на новите членове на регулаторите. Нали регламент чакаме да напишат? Не, нито регламент. Те и да напишат регламент, че е формален за... Всеки от регулаторите кандидат са дигнали и ГЕРБ и продължаваме промяната. В много отношения визиите за бъдещето на този регулатор са различни. Напрежението е много сериозно, много истински. Знаеш, че регулаторите са използвани за, така да кажем, много големи схеми, финансови и рекетиране на бизнеса също така. И ако има предстои някакъв риск, примерно да не се случи ротацията, да се обострят отношенията и така нататък, той не е свързан с работата на министрите, а с избора на нови членове на регулатора. 100% съм съгласна с Владо за това, което каза. Аз не очаквам да има напрежение около ротацията, самите министерски около постове. Министерските постове. И също така не смятам, че ще се влезе в хипотеза да бъдат политически лица. Не очаквам това, мечтата на... Добре, ще видим дали ще е експертен кабинет или... По-скоро няма да има някакви много големи и резки промени. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ. Продължаваме с